дошли в едно ново видео на Brawl Stars. Днес ще играем с Стевката BG. Само да изключа звука. Така. Ще играем на душа, да? Защото имам квест и ще игра с Тю. Защо? Не знам. Може да му гледате видеото, абонирайте се и за двата канала и оставете един лайк. Защо няма видеа? Защото ме мързат да ги направя. А и защото почти през всички дни съм заети, пиша домашни и така. Но нека да се съсредоточим в играта и да направим победки. Ако можем. Добре, и двамата пуснахме едно и също пинче. Гипа си тук, колкото да има една кутийка. Беги. Да, знам, че не съм най-добрия Стю. И не знам защо избрах него. Но просто ми се играше, може би, с Стю и заради това го избрах. Но ние тук препарирахме почти един отбор. Което е много хубаво. Ще трябва да го следвам, защото не ще имаме по-малка вероятност да умрем. Чао. Ой. Ушо! Малко да се забързам. Знам, че не съм избрал правилния гаджет, но не искам да си хъба парите и да си купувам другия. Как сме само 4 отбора, това не знам. Уш. Добре, онези, защо не умряха? Айде бе, умирай! Някой няма ли да го бие? Не, добре, айде. Охо, аз имам хайперчардж, вече съм, меко казано, безсмъртен. Умри. Охо, Стевчо, блада някой. По-точно Стевката BG. Здравей! Айде, и така, просто да бъда безсмъртен, искам да оттатка. Окей, първа игра, първа победа. Да, колко е очаквано. Няма значение. Това е пълен скам. Хора, не съм правил видео на Brawl Stars, може би от 3 месеца. Май някъде там. Не съм много сигурен. Но последното видео мисля, че беше с Калин. Да, тогава беше. И да, този очевидно е по-силен от мен. Чакай аз да му пусна това пинче, да знае кой съм. Айде. Браво, Стевчо. Ото има и това скин. Бъс, махай се. Не те искам. Толкова да. Само не си зареждай. Супера! Скочи. Стевчо прави бива. Аз трябва да дойда малко при него. Това бъс уби някой. Това Байран. Така, Стевчо. Добре, то се предаде. Да видим. Добре, второ място поне ще има. И първо място. Пич просто ще направи това.
Просто ще ти влезе едно в едно. Добре. Пишете долу в коментарите дали Hypercharge на Стю е добър и дали е опит. Защото буквално вие като го заредите, като имате супер, като ползвате този Star Power, буквално сте безсмъртни. За сега две игри подред печелим, което е хубаво. Така. Тук малко ни атакуваха. Съвсем лекичко. За малко щях да умра. Айде, умирай! Ой. Добре, на то... Добре. То малко ме ядоса тук, за това, че му върза страшно много и не можах. Такици. Не. Тръгна да казвам, не можах да го избегна поради причината, че му върза и аз пак умрях. Защо с чу ми се струва по-бавен? Добре, може би ще избера някой друг. Това се... Той избяга. Добре. Не. Добре, второ място пак е окей. Тук е добре, че беше Стевчо. Окей, не избра никой друг. Между другото, аз не... Стевката BG, колко абоната има? Трябва да погледна. Пак трябва да се чака. Така, оцелях на Косми. Браво, Мейзи. Чудесна си, златна. Мейзи вече стана много силна, като бие 3000 на удар. Буквално тя... че е наистина много силна. Бегай. Какво стана? Окей, те ни размазаха. Но аз не мисля повече да игра с Чу, защото ми мръзна. По-скоро Мейси. Да апгрейднали Мейзи. Не забравяйте да се абонирате за Стевката BG, за моя канал също. Той качва наистина много яки видеа. И след тази игра искам да проверя колко абоната всъщност има той. И колко повече от мен. Защото аз имам много малко абоната, но той има поне около 4-5 пъти повече, ако не и повече. Не съм много сигурен. Окей, никой не мога да нацеля. Мейзи наистина бая трудно цели. Може да нацелиш някой с нея. Защото има едно леко забавяне. Което много благодарение на което много трудно може някой да се оцели. Както буквално аз почти никой не мога да оцеля. И аз умрях, може би. Може би не. Беги. Махни се, бе! Добре, той ако събера малко пауъръпчета, мога да ходя да му влезна. Или ако Стевчо пак изкери цялата игра, защото аз
тук нищо не мога да направя с тази мези. Това със сигурност ще сме на другата игра. Не. Не. Окей, аз умрях отново. Стевчо, ако... така, браво! Добре, това беше много добре от негова страна. Знам, че съм много слаб с Мелани. Няма нужда да коментирате. Окей, аз имам още няколко победки. Още една победа да направя, за да си изпълня мисията. Окей, аз не мога да повярвам, че той избра Калър. Не, казах Калър. Имах предвид Калър. Не. Не мога да повярвам, че не мога да кажа Карл. Карл. Стевчо избра. Да видим сега. Какво ще става в тази игра? Добре, явно той е достатъчно умен, в кавички, и реши просто почти да го убие, накратко. Този стил буквално не знае какво прави. Той е като бавно, разбираш, не че не е, ама да. Той е стута пада. Така. Моята цел е да убия скапания Стю. Ето към Мортис. Аз тук не можах да се обгреем дори един път. Мръзна ми заради това, че избирах кит, въпреки че много не ми се ще, но се ядосах. Той избра Switch. Окей, двама легендарни герои би трябвало да победят. Май. Тук ще оцелях по най-евразийския начин. И да, нищо не съм казал, въобще не оцелях. Дайнамайк може и да ме спаси до някъде. Не! Той е Дайнамайк! Просто! То Дайнамайк беше най-досадното същество. Исках да убия Пайпер и след това да му влезна. Ама да, той му върза и ми наби няколко... На мен наби ми няколко бомби. До там бях. Че и двамата мога просто да дойда и така, да им направя. С това не... Майче тъпа... Не... Това ботове ли бяха, че да... Не... Стевчо пак му е бъгвало. Аз в момента за сега нямам такива проблеми. Да видим какво ще става тази игра, дали най-сетне ще победим.
Мисля да кемпа. Очевидно няма да стане без да кемпа. Това ще дойде ей така. Тук ще му направя ей така. Ще му направя и така. Ще му направя и така и да. Да ходи да ляга в гроба. Чудно. Ще умря. На тази биби просто... Добре вече сте чул. Така. Хора, влезнах в акаунта на Стефчо. И последното му видео, ако не се лъжа, е качено преди... Окей, не знам защо не тръгва. Но в последното му видео е качено преди 3 месеца. И има 241 абоната. Аз съм се абонирал за него. 55 видеа. И сега да видим моя профил. Ако може, моля. Преглед на канала. И сега ще видим той горе-долу колко повече има от мен. Така. Аз имам 25 само абоната. Имам 21 видеоклипа. И последното ми видео е качено преди 2 месеца. Окей. Има 17 гледания и 6 лайка. По другото видео, което играя с Калян, имам 51 показвания и качено преди 3 месеца. Значи Стефчо има около... Колко? Той колко имаше? 241. Значи той има около 420 абоната повече от мен. Някъде толкова. Или 19, не съм много сигурен. Но, да, както виждате, буквално 6 поделяния. Не, всъщност това е последното видео, но не е баш точно видео, а по-скоро е шорт. Само Левски има 250 показвания, 9 лайка и 2 коментара. Така. И да, като цяло канала не върви особено добре, но може би това е защото не качвам видеа. И така, помежду другото забравих да кажа, че на Боян акаунта, който вече, т.е. не акаунта, профила в YouTube му се изтрим. Затова, ако се опитвате да го намерите, няма смисъл, няма да го намерите, изтрим се и да, само ви казвам. Но иначе може да видите Стефката BG, той качва някакви видеа. Те всъщност са наистина готини само видеята. Но да, това исках да ви покажа. Отново сме в Brawl Stars. Така. Първото, което искам да видя кое скинче най-много ми харесва от моите. И двата, между другото, тези два скина на Колет ми се паднаха. И двата, което това много странно, как и двата ми се паднаха. Но да, само казвам, не съм си ги купил. Този също ме се падна, той е брутален този. Този си го купих, беше на намаление. Този ми се падна от Монстър яйцата. Този ми се падна от ранг. Този ми се падна от боксовете. И като цяло почти всички
От тук почти всички скинчета Epic не съм си ги купувал. Имам този на Dynamite и да, този. Така. Той още си разглежда някакви неща. Между другото, аз мога да си взема и този скин, който много ми харесва. Просто много ме кефи. Така. Идвам. Искам да проверя Карл. Само ако го намеря. Его Карл. Окей, ще игра с него. Добре. Така. Най-сетне почваме. Игра с Карл, а той... Да, това ще я кажа, че играе с Пайпер. Този скин много ме кефи на Карл. О, защо играеш с Анджел? Тук най-вероятно ще загубим. Защото аз въобще не съм най-добрия Карл. Окей, този скин съм го забравил. Този скин също помежду другото си го купих. Заедно с другия, който е по-готин, но в момента избрах с този да играя. Там двама кемпери. Добре, не знаех, че мога дори да убия един с Карл. Ще гледам най-отдалечите стерено. И е така, Така, айде де. Добре, не иска това да умира. Окей, той е буквално кемпи в същия храст. Това е страшен кемпер. Аз много не трябва да се зареждам с него, защото най-мраза кемперите и ще вземе това да ме изнерви и да. Ще направя най-тъпата грешка и ще се гътна. Добре, ние много ги затиснахме тук. Не, няма да ме убиеш. Чао. Не, Стечо. Не ми казвай. Добре, няма да умра, очевидно. Но... Окей, дори не знам колко кила направих с Карл. Yes. Добре. Тук не знаех, че съм... What? Набил съм 6000, т.е. 6 кила. Стевчо е бил 3. Правя 4. Чакай. Чакай. Така, продължаваме. Исках да разгледам, но забравих, че той ще вземе да ми звънне и ще ми прекъсне клипа и ще повдея. Колко демидж бях направил? Ох, сега трябва да гледам. Не знаех, че Карл е толкова силен. Или че аз съм силен. Или че аз съм толкова силен с Карл. Въпреки, че знам, че има много по-големи прота от мен. С Карл. Но все пак Карл е бая трудничък за игра. Но пък естествено не съм сам, което това е много добре. Затова с рандом ки, ако играеш с Карл, нямаш никакъв шанс. Този ако ме дръпне, се чуя дали ще бъде добре или зле. Май ще бъде зле. Махни се. О, не, ние тук сме аут.
Браво, Стефчо. Оф, защо ми се струват толкова... Защо ми се струват всички герои толкова бавни? Шейт. Чакай малко. Кой малко в топката. Не дей с лошо. Ела. Изпепелихме го. Да, Джин. Не. Стефчо, как умря? Тук има дайнамайт. Стефчо, защо умря? Как умря? Как умря, бе, Айнщайн? Защо се буташ там, където не трябва? Не. Стефчо е много зле. Как може да умре? Да, окей. Защо как може той да умре? Не, аз не мога да повярвам, но тук можеше да бием. Само, че той... Както и да е. 2 копии не ми достигат. Хайде. Окей. Така. О, не. Тук може би ще загубим. Хич не ми се губи. Искам да ги тия 2 купи. За да взема тази звездичка. Която не знам, ама може да е митик. Май вчера от митик ми се падна Отис на про акаунта. Това беше супер. За мен. Айде, умри. Така. Тук малко помогнах на Стефчо. Май. Окей, не знам защо не може да го нацели. Добре. Мисля да отида и да покемпа малко. Защото нямаме шанс иначе. Ако отиваме да се бием. Защото много мраза да кемпа. Понякога се налага. Да. Добре, тук очевидно няма да бием. Освен ако уникално много не ни върже, но това не го вярвам. Стефчо ще издържи ли няколко секунди? О, мага! Аз не мога да повярвам, че поне завършихме на второ място. Цялата игра по някакъв начин магически оцелявах. Я да видим. Митик звездичка. Завършваме епизода с Митик звездичка. Стискайте палци. Да видим. И... Чудесно. Гаджет на Аш. Така. Това беше от нас с хора. Абонирайте се за моя и за Стефчо. И за на Стефката BG акаунта. И... Чао.